уважаеми господин Георгиев, уважаеми учители, родители, скъпи български деца! Днешният празник е повод за удовлетворение за постигнатото от всички учители в 25-годишната история на училище. Той е доказателство за усилията, които се полагат в израстването на поколение възпитаници, за тяхното образование и изграждането им като личности. Уважаеми преподаватели, поддържайте дълголетната традиция, завещана от дедите ни. Българското училище да води към знание и умение, да възпитава родолюбие, толерантност и духовни стремежи. Вярвайте, че неговата мисия е винаги да бъде един от най-светлите символи на знание, наука и духовност. Уважаеми учители, скъпи ученици, нека се пожелаем, въпреки превратностите на историята ни, трудностите и грижите, ние, наследници на светите братя Кирил и Методий, да пазим и предаваме най-скъпото им завещание – родната българска реч. Пожелавам ви здраве, дръзновение, сили да преодолявате трудностите, лични и професионални успехи, да изпълните с чест и любов мисията си, да предадете жив и чист завета на първоучителите на светите братя Кирил и Методий, да предаваме българското слово от поколение на поколение, за да пребъде и да ги има българския народ и българската държава. От цялото си сърце на българския учител пожелавам на Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий не 25 годишен, а 125 годишен юбилей, тъй като без училищата в нашата държава няма да има и България. Честит празник!